Здравейте! Театър Българска армия започна турне с постановката «Тайната вечеря» на Дякона Левски по случай навършването на 145 години от обесването на Апостола. Спектакълът гостува във Варна, Шабла, Каварна, Тервел, Добрич, Генерал Тошево и София. Памет на Апостола на свободата Стефан Цанев, автор на «Тайната вечеря» на Дякона Левски, отправя своите думи към публиката. В днешно време, когато се говори само за пари, за власт и за корупция, образът на идеалиста Левски става все по-непостижим, все по-нужен. Не случайно всички наши държавници държат над главите си неговия портрет като икона, на която се молят или от която се страхуват. А за още новини и събития от сферата на културата, четете сайта на Информа.